Здравейте! В следващите 60 минути ще се върнем във времето. Ще се върнем в 2006 година от моя архив, личен, без промяна, без изменение. Ще ви припомним за един значим български историк, професор в Софийския университет, заместник-ректор, занимаващ се с историята на Византия, създал в съучастие най-значимата, според мен, книга за България, българската цивилизация, написал книга за християнството, за древната история, учил ученици от класическата гимназия. Човек, вярващ, че истината в историята трябва да побеждава. И страстен привърженик на факта, че българската държава е на 1800 години. Защо? Вижте го в неговия разказ и картите, които той показва. Здравейте, уважаеми зрители! От второ студио на телевизия 7 дни. И честит ви най-хубавия български празник, 24 май. Нищо, че с ден за къснение. Не сме се виждали. Видяхте празничната програма на телевизия 7 дни. Видяхте, че тя беше само българска програма. Мислим в телевизията дали не трябва да направим изобщо програмата на телевизия 7 дни, само българска. Защото българската култура, българската история заслужават това. Заслужават го и нашите зрители. Заслужават го тези, които ни изпратиха многобройни картички за 24 май, които ни поздравиха и тези, аз съм взел един бужур, за всичките цветя, които донесохте в телевизията. Може би не знаете, но тези дни имахме нужда от цветя, защото телевизия 7 дни навърши 11 години. 11 години, както в едно изследване на Съвета за електронни медии, е записано, публикувано през тази седмица, българската аудитория има нужда от повече българска история, от повече българска култура, от хубав български език. Затова считаме, че месец май целия заслужава да бъде месец на българското образование, на науката, на културата. Забравиха го сякаш в днешния ден другите медии, потопихме се в соса на ежедневието, но ние няма да го направим. И тази вечер ще продължим да разговаряме за култура, за наука, за образование и за история. Добър вечер и добре дошъл на професор Георги Бакалов, първи заместник ректор на Софийския университет. Срещане с нашите зрители има няколко повода, но аз започвам от първия. Професор Бакалов, вчера водихте тържеството в аулата на Софийския университет, посветено на 24 май. Да. Кажете в словото, и пляскаха студентите, преподавателите, академичната общност в аулата? Аудиторията беше много специализирана все пак. Хора, които имаха отношение към и празника, и темата на академичното слово на професор Илчев. И необичайно, обикновено в такива случаи има едно рутинно ръкопляскане, което като че ли отбелязва само края на словото. Този път имаше продължителни аплаузи, което значи, че аудиторията го е харесала. Много акценти имаше това слово. Преди всичко се постави въпроса за ние в Европа. Как отиваме? Трябва ли да имаме опасения, че нашата култура... Ките грачета, училищата излезоха, учениците почувстваха, че нещичко се случва. Ще си го припомнят. Миналата година правихме една анкета, някои от децата не знаеха какво е 24 май. Тази година, изглежда, учителите се намесиха, може би семействата, може би атмосферата. Усетихте ли, че се така възражда? Вие бяхте в тогите на стъпалата на университета, когато мина шествието. Величествено изглеждаше Алма Матер в този момент. Усетихте ли го, че нещо се връща? Усетихме го и този път нямаше никаква предварителна аранжировка. Просто един лъч тръгна от Министерството на просветата, към него се добави академичната общност на Академията на науките. След това, когато стигнаха до нас, влязахме и ние, имаше и представители на други висши училища, на Медицинският университет, например. И така, без да има предварителен сценарий,
Това го казвам със сигурност, защото трябваше да оговорим с протокола на президентството и на кметството някои подробности. Това така и не стана. Така че всичко беше спонтанно и хората бяха дошли от интерес, от съпричастност към събитието. Имаше една непринуденост и смятам, че този път се получи нещо много. А ви спомняте ли си някой 24 май от детските, от ученическите години? Да, помня, когато трябваше да заеме определени места, но както и да е, това беше един от най-хубавите празници. Въпреки, че имаше един малко елемент на политизация и това, което най-много ме смущаваше, беше, че светите братя бяха представени едва ли не като светски хора, без никакви отличителни духовни знаци, каквито те имат. Развяти, дрехи, коси. Това като че ли искаше да покаже, че ние чесваме някои си Кирил и Методи, но не светите брати Кирил и Методи. На мен пък ми направи впечатление, че славянския корен и ролята им за славянството беше сякаш изпуснат. Сякаш се притесняваме от това, че славянството си е една цивилизация и славянството всъщност обогатява обединена Европа. Скромност излишна или липса на национално самочувствие? Вижте, има една малка подробност, която като че ли отбягва на мнозина в такива случаи. Ние честваме светите братя с тяхната азбука и винаги изписваме на плакати, на постери АБВ, кирилицата, която те не са сътворили. Тя е изцяло българско дело и вероятно е изработена в Плиска Мадара Преслава в този регион и по-късно е слезнала в югозападните земи, където е пък работил свети Климент. И някак си, ако сложим акцента върху това, че са създали глаголицата, тя е отдавна е мъртва и славяните я ползват много кратко време. Всъщност славянството ползва кирилицата, която българите са създали. Спорен е въпросът дали свети Климент е създателят на кирилицата или тя е от кръжеца на Наум в Плиска. Но така или иначе е българско дело. И в този смисъл ние трябва да пренесем акцента не върху създаването на графичните знаци, на азбуката, тъй като вече тя не се използва, а върху създаването на преводите от гръцки на старобългарски език. Защото там са проявили истински талант и са създали неологизми, каквито в нашия език е нямало. Това е важното в цялата им просветна дейност. Аз ще ви експлоатирам като историк в студиото. Още повече, че има чудесни поводи. Взимам най-пресния – българската цивилизация. Едно разкошно издание на фондация Тангра, която се занимава с българщината, която издава и има вече почерк на българския книжен пазар и не само на пазара, и с проявите, които организира. Страхотно издание. Аз ще се опитам да отворя на така красиво подреденото му съдържание, защото е направено с малки иконки и те са земите, хората, езиците, идеите, символите, познанията, институциите, държавите, леточисленията, ценностите. Вижте, уважаеми зрители, какъв шедьовър. Говоря за темите само, но така е разработена цялата монография под редакцията на професор Фол, може би последното. Да, последното, което направи. Дело. Вие сте един от авторите и понеже знам, че обичате така древната българска история, имам от фондация Тангра и един комплект карти, които
са 30, но няколко от тях закачихме в студиото. Хайде за българската цивилизация от древните българи. Ако ми позволите, най-напред две думи за тази книга. Трябваше да се поднесе на много по-широки кръг от читатели едно четиво, което да е понятно. И то не е да върви разказа в хронологически порядък, а по теми, които сами по себе си са много интересни. Земите, хората, религиите, познанието, това са все отделни сегменти от българската цивилизация, които са разгледани и въпреки това и в известна взаимовръзка. Това беше хрумване на професор Александър Фол. И тъй като много пъти сме го мислили на редакционни съвети, всички го приехме като много сполучливо. Освен това, тя е и на английски. Да, двоезична е. Така че винаги можем да я подарим, поднесем на хора, които или не познават България, или пък познанията им са твърде скъпи. Има ли аналози в Европа едно такова издание, цивилизация на страна, народ, нация? Има разработки подобни, но в нашия регион, на Източна Европа и специално в България, това е първият опит да се представи в този вид тематично цялата българска култура от първите сведения, които имаме за нея, чак до ден днешен. Дай ми сега към картата. От тук ли започва? Картите, искам да кажа най-напред, че фондацията Тангра подготви тези карти като едно изключително улесняващо работата на учителите по история пособие. Нито цената е висока, компактни са, събрани са на едно място. И са добре подвързани в специален плик, да. Пластмасов, с дръжка, удобен за... Учителят винаги може да я внесе в клас, когато разглежда съответната тема. И лесно да ги подрежда, те са с две лица, всяка една карта. Така че не мога да разбера защо при цялото това улеснение, което е направено и тая четивност, която има картата, на Министерството не пожела да... Попитах Петко Колев, защото картата, уважаеми зрители, струва 90 лева, а са 30, това означава по 3 лева на карта, като ги обърнем, стават по лев и 50. Министерството е отговорило, че нямат обществена поръчка и не могат да купат от тези карти. Значи, айде да стартираме една акция, училища, учители, които искате, обадете се в телевизията или на фондация Тангра, защото безценни са картите, няма такова пособие в българските училища. Особено пък с това начало. Древните българи, 2 век преди Христа. Такива карти пък изобщо няма разработени в нашата училищна практика. Говоря за тази карта номер 1, която показва най-древната история на българите с тяхната прародина. Тук е показано в региона на Памир и Хиндукуш. Това петно, което е което виждаме в момента. И след това стрелките показват посоката, по която се предвижват българите в началото на първото хилядолетие. Голямото жълто петно, което е над Черно море, това е Кубратовата Велика Стара България, която официално е позната в историята от 632 година, а вероятно е съществувала и преди това. И след това разселението на българите след смъртта на Кубрат. Виждаме право на север отива Котраксъс и създават по-късно Волжка Камска България. На запад, югозапад тръгва Аспарух. На запад в Панония и след това в Македония пък Кубер и най-западното поселение на алцековите българи в Пентаполис или в Северна Италия. Обикновено нашите карти започват от Кубратова България и вървят на запад.
Тук е показана прародината, която няма къде другаде да се види. Ще смена тази за следващата, която пак, значи, България и славяните на Балканите. Това е много известната и позната на учениците тема славяни и прабългари. Времето, когато Балканския полуостров и специално нашите земи се заселват с славяните и българите, но тук има нещо ново. Тези стрелки, които сочат на юг, югозапад, показват български поселения много преди идването на Каннаспарух. И то по засечки на византийски извори, което означава, че аспаруховите българи не стъпват на нашите земи в 680 година, както е видно много по-рано. Ако прочета от началото, книгата се издава през 2005 година. Това е 1840 година от началото на българската държавност в Европа и 1324 година от създаването на Дунавска България от хан Аспарух. България – най-старата европейска държава, съществуваща под едно и също име повече от 18 века и съхранена до днес от българската нация. Ето това е нещо, което малцина знаят. В училището въобще не е влезнало. Водим нашата България от подписването на мирния договор в 681. Като че ли, ако го нямаше този мирен договор, България нямаше да съществува. Това е един дипломатически акт с международно значение, който само ознаменува един факт. Но държавата има своята история много преди това. 18 века държава с едно и също име, съхранена от българската нация. Признава ли ни е Европа? Европа няма как да научи този факт, след като той у нас не е популярен. Затова и това двоезично издание има за цел да покаже древността на българската държавност. Като имаме предвид, че това сведение е взето от именика на българските канове, където е посочена като начална година на държавността от легендарния Витохол, 165-та година. А какво пречи това да влезе в учебниците? Защо рубуваме на догми ли рубува българската историография? Това е една инерция, която съществува у нас още от времето на възрожденската ни историография. И онова, което е направил големият български историк Васил Николов Златарски, като че ли, ето вече 108-9 години от тогава, като че ли няма желание да се промени, а от тогава са натрупани огромни нови факти и данни. И тук целият проблем е в това. Ако се придържаме към хипотезата на Златарски, ние сме от тюркски произход. Той нарича първата част на своята история епоха на хуно-българско надмощие. Докато ние твърдим, че българите имат индоирански произход и принадлежат на индоевропейците. И затова тяхната прародина не е Западен Сибир, а Памир и Хиндукуш, там където се намира днеска североизточен Афганистан, в този регион. Това абсолютно променя нещата. Едно е да произлизаме от тюрки, тогава ще имаме съвсем друга посока в развитието, и друго е да имаме индоирански произход. А всички данни сочат, че това е нашия произход. И само в един учебник на Планета 3 тази тема е представена по този начин. Но мисля, че тя в училищата е някъде между 15-16% разпространена, докато всичко останало поддържа тюркската теория. Значи българската цивилизация е един пробив. Един пробив в писменото знание, защото то остава в изследователската работа на българските историци. Аз пак, за да унагледа мъничко, ще смена картата с славяните и българите. И България срещу Византия. България срещу Византия, и го казвам, защото взимам втората книга.
Една богата е 2006 година за вас. Богата, защото за един книжен човек, за един университетски професор няма нищо по-хубаво от лекционните курсове, от изследванията да влезат в такива издания. Да. И това е на университетското издателство Свети Климент Охридски, Византия. Ето и Византия. Това е мой лекционен курс и темите, по които съм работил последните 20-на години, онова, което чета на студенти от различни специалности, тук е обобщено. И направил съм го по възможност по-синтетично, за да служи и като помагало при подготовката на изпитите. Всъщност, считате го за житейско дело, чета посвещението на светлата памет на моите родители, Елена и Петър Бакалови. Да. Обикновено човек посвещава това, което му е най-скъпо, ценно, в което е вложил най-много старание на родителите. Какво им дължите на родителите? Изключително много или всичко. Възпитанието най-вече. Абсолютната свобода, с която израснах в компанията на моите родители. И никога не са се намесвали в живота ми, освен по най-деликатен начин. И това съхрани в мене спомена за родителите ми в този вид, затова и го написах. Не са много в Европа изследователите на Византия? Има много школи. По-големите са в Германия, Франция, Русия, Великобритания, Италия, Гърция, разбира се. Но гледал съм най-различни университетски курсове. Общо взето професорите не публикуват такива курсове. Предпочитат да четат една единствена или най-много две-три теми в целият си лекционен курс и препоръчват литература за подготовка. Тук е 60% от това, което аз чета на студентите. Все пак в устните лекции запазваме един резерв, който не е тук. Иначе би се получило така неудобството да следят учебника и да виждат, че аз чета точно това, което го има. Да, систематиката, пълното покриване на... Не е желателно. В което пък за една книга, за една публикация е задължително. Хайде свържете Византия с... Е тази карта. Това е българската епопея. Времето на цар Самуил и борбите срещу византийски император Василий II. Периода на византийското владичество до въстанието на Асен и Петър. Тук виждам, че е написано до 1186 година. Това е до самото въстание, до създаването на Второто българско царство. Дължим ли нещо на Византия? О, много. Изобщо у нас Византия се познава много дилетантски. И самият факт, че навсякъде, наляво и надясно, се говори за византийщина, за византиец и византийци в най-негативен смисъл, показва, че тази цивилизация не се познава. Всъщност, ние усвояваме чрез покръстването от Византия онова, което по-късно с наш прочит става старобългарска култура. Така че не можем да се откъснем от влиянието на Византия и не случайно покойният академик Иван Дуйчев говореше за славяно-византийска цивилизация, тъй като това е ортодоксалната култура всъщност. Всъщност, казахте покръстването, фактора религия, пишете в заключението, е основен в идеологията на византийската общност, но и в нейната съдба. И проблемите на византийската културно-политическа история с цел да се създаде интерес към Византия в цялост и да се променят баналните представи за нея, определяте като цел на самото издание.
А реалните приноси в световната цивилизация на Византия? Ако не се изходи от презумпцията, че византийската култура е християнска и че изцяло е разтворена в контекста на християнството, тя просто не може да бъде опозната. Въобще средновековието е потопено изцяло в религиозната атмосфера на християнството. При нас исляма в Близкият изток. И чак в епохата на просвещението, дори след Ренесанса, вече започват да се формират чисто светски културни инвенции, каквито преди това не е имало. Така че, ако искаме да опознаем едно средновековно общество, дали то ще е българско или византийско, без познаване на християнството, това не е възможно. И още нещо. Ако съпоставим всичките повече от 7 века съвместно съществуване между България и Византия, ще видим, че ако не две трети, то някъде натам от времето, ние сме били в мир и в взаимодействие, не във войни, което говори за един по-продължителен културен контакт. Въпреки, че войната също е форма на контакт. Влязохте и в третото издание от тази година. Ние показахме неговата премиера от зала 1 на Софийския университет преди месец, но сега в студиото Християнството в миналото и днес в съавторство с Тотю Коев. Ето и тази книга, издание на български бестселър. Християнството в миналото и днес. Големи ли са разликите? Трябва да ви кажа, че това е една книга, която не е приготвена за академично четене. Тя не се занимава с науката богословие. А това е един разказ за християнството и неговата църква, за обрядите, за култа, за традициите, за догмите, за вярата, които трябва да бъдат познавани от всеки, който смята, че е християнин. Тъй като у нас много силно е развито битовото християнство, обрядното християнство и малко се познават тези верови истини, ние решихме да напишем тази книга, за да обясним на вярващите какво е всъщност християнството. Символът на вярата, блаженствата, десетте Божи заповеди, молитвата, таинствата, предисторията. Аз чета от съдържанието темите, за да се създадем интерес на зрителите. Как е прие Българската православна църква? Питам ви, за да продължа с една тема, която напоследък доби актуалност. Изобщо изразява ли, забелязва ли Българската православна църква такива издания? Аз отзиви не съм чул, но това е едно второ подобрено и много допълнено издание на едно друго, което беше излезло преди 7-8 години. И понеже то породи много голям интерес сред вярващите, тиража се изчерпа, тогава Анубис го беше издал, ние пристъпихме към второ разширено и допълнено издание, което е това в момента. Прилики и разлики. Прилика ли е това, че християнството в някои проявления в средновековието е налагало догми и е горело научни разработки и осъждала инквизицията учени? Сега един филм, Шифърът на Леонардо, отново накара църквата, не само у нас, изненадващо и у нас, да вземе отношение, да отрече, да поиска спирането на този филм. В целия свят редица организации, редица църкви изразиха към едно художествено произведение, към една художествена измислица, каквато е филма. Той е по книга, по криминален роман. Да, ако се погледне от този вид, едно художествено произведение може да си позволи много подобни вариации. Но авторът иска да внуши Дан Браун, че неговата разработка е направена въз основа на проверени исторически факти.
И това е което смущава, защото още преди 7-8 години у нас излезе една подобна книга. Никой не е забелязан, на никой тя не обърна внимание. Където пак се говореше за свещения Граал, пак за розенкройцери и тамплиери, пак за онази фатална нож, в която е изгорен генералният ръководител на тамплиерите и онова, което е станало с тяхното имущество. И даже ако се спомняте, в Лондон се проведе един процес срещу Дан Браун, дали той не е заимствал и плагиатствал, копирал до голяма степен това, което го имаше в онази книга. Съдът го оправда, това вече не е интересно, но такива закачки в художествената литература има много и преди това. Но, както знаете, когато една книга добие популярност, това е много за нейната теза, но когато пък и бъде филмирана, тя тогава отива абсолютно до всички. Аз се съмнявам, че голяма част от хората, които ще посетят прожекциите, ще имат търпението и възможността да прочитат книгата. И така, нейният обхват нараства неимоверно много. Но кое е тревожното в филмирането на тази книга, въпреки изключителния артистичен състав? Тревожното е, че се пропагандират изпити, истини и уж от позицията това, което ще научите, ще промени света. Защото ако цялата наша цивилизация, християнската, цивилизацията на бялата раса, водещата в момента, е изградена върху юдео-християнството, то тази книга или филм имат претенцията да го репликират. И то е изцяло. Исус Христос от Богочовек се превръща в един най-обикновен проповедник, който не е лишен от никакви слабости и дори имал брак. И от този брак има деца. И се търси пътят къде са тези деца, какви са техните потомци. Защото по силата на естествената популация те са достигнали до нас. Това, ако можехме да си го представим в един ислямски аспект, това щеше да бъде грандиозна революция, която щеше да предизвика неимоверно голямо напрежение. Дори едни доста невинни карикатури на Мохамед доведоха до страшни ексцесии. Камо ли това да се поругае личността на създателя на една религия? Ако се кажеше, че този филм е една чисто художествена измислица, която предлага една тема, която е почерпена от някои древни източници, но не канонични, нещата щяха да бъдат, да изглеждат по друг начин. Но в пропагандата имаше една интрига. Ще ви покажем нещо изключително, което ще преобърне вашите представи. И затова смятам, че и нашата църква реагира. Добре, не са ли това празни пространства, които такива произведения запълват? Не е ли това вина на самата църква, че тя е дистанцирана, тя е затворена сама в себе си, че нейните проповеди не достигат до хората, че са отдалечени, отчуждени, че езика е различен от днешният език? Много пъти съм говорил на тази тема и ще кажа пак това, което винаги съм казвал. Много е важно църквата да намери подходящият език, с който да общува с вярващите или онези, които проявяват дори само интерес към нея. Това, че се служи на черконославянски един мъртъв и изкуствен език, това не е старобългарски език, това не е езика на Евтими. Това е един език, който е създаден през 15-16 век и има съвършено изкуствена основа. Това, че църквата се придържа към него, прави нейните послания неразбираеми. Въпреки, че все повече в богослуженията се чуват огромни откъси от литургичният чин, вече поднесени на новобългарски език.
И въпреки това, дори и преведени на новобългарски, те имат своето звучение от епохата на средновековието. Не са усъвременени в смисъл да бъдат адаптирани към сегашното мислене и понятийния апарат на хората от днешния ден. И затова те си остават нещо отвлечено, трансцендентно, като че ли повърхностно засягащо съзнанието на хората, които присъстват на литургия или на богослужение. Църквата има много какво да мисли, за да се отвори към вярващите. И има един момент в богослужението, когато свещеника трябва да произнесе проповед. Тази проповед трябва да бъде актуална и свързана с онова, което в момента е тема дневен ред на обществото. А не точно с един евангелски текст, който така или иначе се повтаря 52 пъти през годината. Айде и ние така. Аз махам картата с Византия и там е последната България в Втората световна война. Земите, които са и отнети или е загубила. Всъщност, присъединяването ни към Европейския съюз ще обезмисли желанието да я видим по-голяма на картата. Ще ни отвори към старите български земи, както към цяла Европа. България на три морета, въжделенията за загубените земи, които са почти половината от сегашната територия, стават вече безсмислени при едни отворени граници и възможност за контакт. Може би малцина знаят, че българите заемат това териториално землище днес, което имат и към което имаме претенции в рамките на Османската империя, която няма граници. Ако погледнем етническото землище на българите само през средновековието, ще видим, че то е далеч по-малко от Сан-Стефанска България. Така че влизането ни в Европа ще отприщи поне от три страни посоките за излъз на българите. А новите измерения на национализма? Слагам положителен знак върху тази дума. Имаме нужда от нея. Самият факт, че винаги трябва, говорейки за национализъм, да даваме някакво пояснение на този термин, говори все още, че не е изживян пеоратива към него. Това отрицание, което съществуваше. За мнозина национализъм и шовинизъм като че ли са едно и също нещо. А национализъм трябва да бъде разбиран само в един смисъл. Като любов към родината и отечеството, към народът, към неговите традиции, история и култура. Това е национализъм всъщност. Да чувстваш нацията така както в микромащаби хората уважават и почитат семейството, от което са произлезли. Тук става дума за едно голямо вече племенно семейство. И в този смисъл едва ли е необходимо непрекъснато да се дават обяснения, че национализма не може и не е отрицателно явление. Попитах моите студенти по мас-медии и журналистика от какво ще имаме нужда след няколко години вече членове на Европейския съюз да напишат по една тема, по едно заглавие. И един от студентите написа: ще трябва някой да напише до Европа и назад. Защото ще трябва да се върнем към нашите си проблеми. Може би както така в последния доклад, в който ни оцениха, не оцениха българите, не оцениха пазарната икономика, оцениха управляващите. Само несвършеното от тях. И понеже влезохме в темата на съвремието, говорим за Лисабонска стратегия за икономика на знанието за Европа, а България, висшите учебни заведения с ограничени средства за наука. Аз ще ви кажа една статистика, като предварително заявявам, че числата не са абсолютно точни, просто защото в момента не си ги спомням. Но примерно от 3800 университета в Европа, ние сме някъде на около 1280-то място. Което не е съвсем лошо, защото това ни отвежда някъде към предисредата на тази класация. И сигурно резултатите щеха да бъдат още по-добри, щехме да се изтеглиме още по-добри
нагоре. Ние сме стотният университет в Европа, Софийският университет. По време на възникване той е на стотно място. Ако наистина правителствата, защото не е само това, бяха проумели една проста истина, че да се инвестира в образованието средно и висше, първо е най-малко капиталоемко, а освен това резултатът е много голям. Ако ние създадем една нация от интелигентни, високообразовани хора, трябва да сме сигурни, че утре ще имаме и своето по-достойно място в Европа. Да, ама с така пробойните в кораба с евромилиардите са заложени съвсем други цифри за съвсем други цели. Аз ги търся, ето ги виртуалните евромилиарди, 6 оперативни програми, 6 милиарда евро, регионално развитие, развитие на конкурентно способност на икономиката, човешки ресурси, транспорт, помощи за земеделие на селските райони и рибарство, 4 милиарда евро. Компенсации за АЕЦ Козлодуй, 1 милиард евро. Така научната общност се бунтува, че няма за информационно общество, че няма за развитие на науката, че сякаш ще станем една така земеделска аграрна провинция на Европейския съюз. Макар че има инициатива в Министерство на образованието да има една нова програма за развитие на науката и образованието, не се вижда нито за тази година, нито за следващата година от управляващите. И още един такъв тревожен факт. Наскоро на една конференция, свързана с предизвикателствата за присъединяването, стана дума, че управленците, политическия така наречен елит, не ползва научния продукт, който се създава в България. Аз трябва да кажа, че едно е какво Европа иска от нас и как ни вижда в контекста на своето развитие. И съвършено друго е какво ние трябва да пожелаем и какво ние трябва да устояваме. Това дадакане от страна на всички правителства по отношение на изискванията на Европа, на Международния валутен фонд, ни докараха до там, че нас могат да ни управляват съвсем дистанционно вече. Като ни зададат нещо, ние гледаме да го изпълним. Вместо в определени моменти да репликираме тази заявка, да изразим несъгласие или да потърсим приоритети за нашето развитие. Например, един от тези приоритети трябва да бъде образованието. Какво излиза, че след 15-20 години ние ще станем средно-технически образовани и ще станем водопроводчиците на Европа. Това е което, към което ни тласкат. Ако ние преориентираме част от тези фондове, които ще ни се отпуснат, стига да няма предпазни клаузи, и към образованието, то не изисква чак толкова много средства. Тогава това няма да се получи. Но всички правителства са вгледани единствено и само в проблема. Икономиката, инфраструктурата, безспорно важни неща, но не и абсолютно важни. Има и по-важни неща. Това е образованието и духовния потенциал на нацията. Там най-трудно се възстановяват загубите. И към какво насочваме младите? Остават докторантските конкурси незаети, няма интерес към така сериозна научна работа или са единици тези, които се насочват, защото условията за живот дават други изисквания, предоставят други възможности, бързо да се спечели нещо. 300 лева е заплатата на начинаещият асистент, т.е. онзи, който започва научната си кариера. 280 в Софийския университет. Да, но казвам така... Сина ми е асистент, там, така че точно... Да, казвам го по-закръглено. И това не са средства, които в днешно време биха могли да привлекат младите хора. И почти една трета от всички конкурси остават незаети. Поради липса на интерес, поради липса на кандидати. Само такива мухикани като нас от по-старото поколение държат да останат в университета и там да се пенсионират. Имаше една класация наскоро, финансирана с пари по фари от Европейския съюз. Аз публично изразих несъгласието си с нея и измислените критерии, които оценяваха и класираха висшите учебни заведения. Така
Висшето учебно заведение, бившето полувисшо по транспорт Тодор Каблешков, беше излязло на първо място, защото най-много площ на един студент. Имат огромни паркове, игрища, огромни зали. Вярвате ли на тези класации? Не, категорично не, защото във всички тези класации има нещо порочно. Бяха разпитали, казвам, защото методология не посочиха. 2600 студенти от 36 български висши учебни заведения, като се разделят на 36 по 70 от висши учебно заведение, а във всяко има по няколко професионални направления с десетки специалности, излиза, че един студент е формирал мнението за съответна специалност и цяла оценка на висшето учебно заведение. Което значи, че тая извадка не е представителна. Аз не вярвам изобщо на такива социологически анкети с по 700 души по телефон запитани или пък 200 души, които са дали мнение по някакъв проблем. Едва ли методиката може да даде каквато и да било сигурност. В случая, ето виждате, ние имаме 74 специалности в Софийския университет. И зависи кои студенти се питат, тези, които са в средната категория или по-подготвените, или тези, които само спорадично посещават лекции. А там има въпрос за един студент, дал оценка на лекционния курс и на семинарните занятия. И те го записали като оценка за съответното висше учебно заведение. А такива пък проучвания съм чел много, когато студенти оценяват преподавателската работа и то в засечката се вижда, посещават ли редовно? Не. Обаче дава оценка за целия курс на съответният преподавател. Имаме ли нужда от нов закон за висшето образование? Абсолютно. Има някои неща, които са много... Например, да започнем с управлението. Откъде на къде ще трябва да се извади в закона, че човек навършил 61 година вече няма право да участва в управлението на висшето образование. Не може да бъде ръководител на катедра, не може да бъде декан, заместник, ректор, ректор, само защото в времето на този мандат той ще навърши 65 години. По-скоро трябва да е обратно, докато не е навършил тези 65 години, които законът позволява на преподавателя, той да има право да участва във всички форми на управление на образованието. Независимо, че в хода на този мандат той ще надхвърли 65 годишна възраст. И не е само това. Има много проблеми на решение. Например, закона за научните степени и звания от 72 година допълвам, преправям, прекроявам с изхвърлени, добавени текстове. Това е абсолютно негово. А има ли идея в академичната общност как ще изглежда този закон в една обединена Европа, на която България ще е член? Това означава пълната му преработка. Доцентските звания ще отпаднат по всяка вероятност. Не съм чул до сега законотворците да са поискали мнението на висшите училища. Да кажете, ето това е нещо, което вас ви засяга. Представете ни един проект. Вие сте тези, които ще го прилагате, отнася се за вас, дайте ни го, пък ние ще го съобразим с общия тон на законите. Ето да кажем кандидатстването пък за следващата година, сега трябва да се направи по общодостъпни за европейските граждани критерии. Това означава, че български език, българска история, география, приемните изпити трябва да отпаднат. Трябва да се мисли форма, тестова ли, есеистична ли. Това е още един и то много тежък удар върху нашето образование, защото колкото имаме средства, които са, да речем, лични средства на висшите училища, собствени доходи, те идват от платеното образование на чужденците. Те плащат 3000 долара. Ако се премахнат тези 3000 долара, това ще стане, защото влизайки в Европа, вече не можем да изискваме такива суми, а трябва да плащат такси от
порядъка на 75-100 евро, значи ще се срути и тази ниша, в която имаме някакви възможности да си помагаме. А как гледате на акредитацията, която тече сега, институционалната на висшите учебни заведения, на професионалните направления, с много формализъм, с системи за качеството, с критерии по ИСО и така нататък, и така нататък. Не кипи ли един безсмислен труд? Ако изходим само от работата на този държавен орган за акредитация, принципите, по които той работи, там има много добри неща. И екипа е високо специализиран. Лошото е, че няма политическа воля да се съкратят онези изкуствено създадени висши училища, които просто не могат по-европейски да бъдат акредитирани. Тъй като от Софийският университет и от други постоянно мигрират преподаватели, те попълват преподавателския състав на тези новосъздадени, но без свой потенциал и кадър висши училища. Това създава илюзията, че работят нормално, а то не е така. Всеки депутат иска като че ли в региона, в който е избран, да има университет. Може би това е едно от нещата, които го представят пред неговите избиратели. А България не се нуждае от повече от 7-8 университета. Поне колкото са в Австрия. А ние имаме 47. Но интереса към образованието все още е висок. Вярно, че това е все още буфер от безработицата, да се избяга, да се отложи проблема, или пък една стъпка да се замине и да се емигрира от България. Но този интерес е платежоспособен в частните учебни заведения. Въпросът е, че държавнически не може да се използва този интерес и да се инвестира действително в образование, което ще има необходимото ниво. Ние отдавна предлагаме нещо много просто. След като държавата не е в състояние или поне не желае да ни субсидира с необходимите средства, провеждайки конкурси, като сложиме чертата на държавната поръчка, да речем 40 души се приемат, явили са се издържали изпита 70, останалите 30 ги записваме срещу заплащане. Те го желаят това нещо, кандидатите. Има такива възможности, защото у нас образованието дори така платено не е скъпо. По този начин ще дойдат приходи, които сигурно ще ни оправят. А когато говорим за Европа, може да се използва същият начин. Щом не влизат в квотата на държавната поръчка, поради това, че не са издържали изпита, влизат в платената форма на обучение. Да научат езика, да се адаптират към страната и тогава. Даде ли резултат предварителният кандидат студентски изпит в университета? Даде, и това не е форма, която ние сме открили. Други университети го направиха преди нас, които са по-комерциално някакси структурирани. И това е шанс за младите хора. Ако сега не успеят, те се явяват почти един и същи брой. Най-големият изпит в Софийския университет е по история. Около 4300-500. На предварителна толкова се явяват и на редовни изпит. И по този начин им се създава възможност, ако не успеят първия път, да го направят. И да се проверят и да свикнат с обстановката. Да. За съжаление, така приятният ни разговор отива към края. Тръгнахме от българската цивилизация. От какво има нужда днес България? България има нужда преди всичко от самочувствие. Но не е изкуствено подклаждано, както долавяме от разни страни, с един напомпан национализъм, който няма основание. Аз много път съм го казал на студентите. Ако ние знаем и покажем само това, което сме били, то е достатъчно, за да имаме самочувствие. Излишно е това безкрайно подражателство. На мен ми са смешни тези хип-хопове и тези рапъри у нас. Нито езика, нито традицията у нас е готова да приеме този вид култура или по-скоро субкултура. Но винаги се гледа подражанието.
И последен въпрос, няма да ви го спестя. Политиците ви завъртяха името. Чели ли са това, което сте написали? Знаят ли начина ви на мислене и така, как да го нарека, страхопочитанието, уважението към българщината, към християнството? Взимам трите книги към историята на България. Ами, както забелязахте, една от формулите беше да се потърси общественик, човек, който не е в политиката, който да представи този, може би, най-висок пост от друга визия, друга позиция. Но този въпрос среща все по-силна съпротива. Търси се политик изявен, пак в тази гилдия, пак от същите хора, които познаваме от 15 години. И това ме кара да мисля. Аз мисля, че понякога това като творчество, като знание, като излъчване и към студентите, и към обществеността, може да се окаже по-полезно на България и по-важно. Благодаря за днешното гостуване. Желая ви успех. Уважаеми зрители, с професор Георги Бакалов, първи заместник ректор на Софийския университет, тръгнахме от 1800 годишната история на България и стигнахме до предверието на Европейския съюз. Сфера, в която той работи, с целите, които си поставя и в науката, и като управленец в Софийския университет. Още веднъж благодаря за днешното участие. До следващата седмица, уважаеми зрители.